Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с първото предаване след ваканцията на телевизия Шумен. Знаете нашето обзорно коментарно предаване Шумен тази седмица. Както знаете, политическия сезон започна, много е динамичен поради предстоящите местни избори и референдума. Ето защо в нашето предаване естествено ще видите повече политика, ще обърне повече внимание на тези въпроси, на кандидатите, на партиите. В следващите два месеца ще е така. А в следващите две предавания, тази вечер и следващата седмица, ще дадем възможност на кандидатите за кметове на Шумен да представят безплатно своите основни цели, приоритети и виждания за предизборната кампания. Знаете, че от 25 септември започва вече официално платена предизборна кампания. За това до тогава ще се опитваме представителите на основните политически сили да влязат в нашето студио и да ви кажат това, което имат да ви казват през кампанията. В днешното предаване ще видите първите три интервюта с представители на политическите сили, които са излъчили свои кандидати за кметове. Започваме с кандидатът на Националния фронт за спасение на България, госпожа Наталия Стефанова, на Атака Добрин Чайлев и на АБВ Пламен Петков. Започваме първият разговор с госпожа Стефанова, областен координатор на Националния фронт за спасение на България. Тя вчера бе одобрена от ръководството на партията и утвърдена за кандидат кмет на Шумен. Здравейте! Здравейте! Радвам се, че сте в нашето студио и откликнахте на поканата ни. Вие като дама сте първа в тази поредица, която предстои. Преди да започнем да кажем няколко думи за вас, това, което трябва да знаят хората за вас. Добре изглеждаща, млада жена, експерт по изработване и управление на проекти по оперативните програми на Европейския съюз сте вие, омъжена с две деца. Какво обаче трябва друго да знаят за вас, шуменци? Какви от вашите личностни качества смятате, че сте ви са полезни в работата ви като кмет и въобще в участието ви в тази предизборна кампания? Аз съм горда, че съм българка. Горда съм, че съм майка. Ще защитавам интересите на политическа партия Национален фронт за спасение на България, защото това е най-патриотичната партия и съм изцяло за съхранението на българщината и на родолюбието. Как оценявате доверието, което ви е оказано с издигането на вашето име за кандидат на кмет на Шумен? Първо искам да благодаря на цялото ръководство на Национален фронт за спасение на България, както и на областния комитет, които застанаха зад моята кандидатура и ми гласуваха доверие. Всеки кандидат за кмет работи по своя програма, изготвена с точки, които ще предложи на избирателите си. Какво е основното в вашата програма? Какво ще покажете на хората и как ще ги призовете да гласуват за вас? Нашата програма се изработваше няколко месеца. Заложили сме няколко сектора. Сектор бюджет, сектор транспорт, екология, местни данъци и такси. Тя е готова, чакаме да бъде отпечатана и съответно ще бъде представена по време на кампанията след 25 септември. А има ли нещо, което да я отличава от традиционните предизборни платформи на другите партии, понеже всички така залагат на възход на индустрията, нови работни места и все такива благини? Какво е различното при вас? Да, разбира се, че има много различни неща, тъй като все пак ние сме патриотична партия с национални интереси и сме заложили именно нови приоритети към самата програма. Тоест програмата ви ще включва тези неща, които изборихме. Какви хора влизат в екипа ви, което също е много важно за избирателите да го знаят? В екипа ни влизат хора от различни възрасти, предимно експерти във всяка една област. Сред тях има и икономисти, и лекари, и юристи, така че те ще бъдат представени след като имаме окончателната листа. Вие сигурно сте правили някакви прогнози. Какво ще смятате за успех? Говоря за представянето на партията ви. С прогнози няма да се ангажирам, защото това ще решат гражданите на град Шумен на 25 октомври. Така че анализите към този момент добре, не могат да бъдат. Добре, но имате някакви очаквания. Примерно колко съветника искате да вкарате в следващия? Нашата цел не е такава, да вкараме колкото се може повече
Ето това би трябвало да е целта на всяка партия. Да има по-силно така представителство. Така е, но не можем да се ангажираме към момента с резултати. Добре. А с какви нагласи тогава излизате влизате в предизборната кампания? С нагласите да докажем, че България е над всичко. И с нагласата да съхраним наистина българската история, родолюбие и патриотизъм. С общо взето същите така лозунги, сякаш на всеки избор се появява и партия Атака, ваш основен конкурент в този националистически сегмент, ако мога така да го кажа. Какво, в смисъл, има ли някаква разлика реално, как избирателите могат да преценят? И в едни и същи гласове ли ще се целите тук в Шумен? Не, ние си имаме едно ядро от наши избиратели, които подкрепят Националния фронт за спасение на България и не мисля, че партия Атака е някакъв наш конкурент. Да, но освен твърдите ядра, всяка партия винаги се стреми на изборите да привлече хора извън ядрата, хора, които се чуят до последно дали да гласуват или са ориентирани към някаква партия, симпатизиращ. Вие как ще подходите към тях? Ние цяла година работим по учредяване на структури. Наистина не сме се спирали последните месеци. Така че не мисля, че към момента Атака могат да ни бъдат конкурент наистина. Не, аз не говоря само за Атака, по принцип към хората, по принцип не гласуващите, както казват, че има една голяма група хора, които се попадат в това определение. Хора, които се колебаят до последно и все пак пускат гласа си за някой. Тези хора ще се насочат към нас, надявам се, след като видят наистина програмата, която ние ще представим. Имате ли тогава анализ на състоянието на Шумен, откъде ще започнете, кои са най-важните проблеми? Проблемите на Шумен са много. Мога ли това сега пак да го кажа, защото не звучаше добре? Проблемите на Шумен са много. Имам чувството, че последните години Шумен е под упойка. И в социалния сектор, и в икономическия сектор хората наистина са много бедни. Има една класа богати и бедни. Средната класа просто я няма. Това го виждам в очите на хора. Което, за съжаление, е в цялата страна. Така е. С изключение на столицата и още 2-3 града. Такова е положението в цялата страна. Тоест, това е диагноза за цялата България. Вие знаете, че по всички класации ние сме най-бедната, най-болната държава в Европейския съюз. Така че едва ли можете да избегнете от тази рамка, ако тръгнете да решавате проблемите на Шумен? Ние няма да тръгнем с раз да решаваме проблемите на Шумен. Ще го правим стъпка по стъпка. Затова и в екипа има хора, специалисти, които ще помагат. Откъде ще почнете? Понеже проблемите са много, все трудни. Имате ли така, да речем, цел да почнем от тук и да продължим нататък? Към този момент не мога да ви дам отговор на този въпрос. Добре, как ще протече вашата предизборна кампания? Общо взето това е, така да кажем, основното оръжие на партиите за привлечение на избиратели. Какво смятате да като инициативи да реализирате? Първо искам да отправя апел към всички политически партии да проведем една много чиста кампания. Защото изборите идват и се заминават, а ние оставаме хора. Това е нашия град. Не мисля, че трябва по време на кампанията всеки по някакъв начин да обижда своята конкуренция. Считам, че ще направим една много силна, патриотична предизборна кампания. Ще заложим на българското, както вече споменах, на традициите и ще успеем наистина да убедим избирателя да гласува за нас. Тоест, вие ще правите толерантна кампания, а очаквате ли от вашите опоненти нещо по-нетолерантно, меко казано? Както удари под кръста, да. Мръсни номера. Кирливи ризи. Всичко може да се очаква, разбира се. Всеки сам преценява. Аз казах моето становище, отправих апел към останалите политически сили. Всеки сам отговаря за действията си. Как виждате мястото на Националния фронт в местния парламент след изборите? В дясно, в какви коалиции смятате, че можете да бъдете?
Нека да видим резултатите на 25 октомври и тогава да поговорим. Тоест още не сте мислили за никакви коалиции? Да. Добре. А как оценявате силите на другите партии, шансовете им? Все пак си правите някаква равносметка на вашите сили спрямо тези на опонентите ви? Повечето вече предложиха кандидатури за кмет, за общински съветници. Така горе-долу се понареждат нещата. Имате възможност за сметка на това какво може да стане на изборите. Разбира се, че всяка политическа партия вади най-доброто, за да се докаже. Ще има наистина голяма конкуренция този път на тези избори. Резултатите ще покажат. Един от вашите колеги прогнозира, че и местния парламент ще бъде толкова шарен, колкото националния. Вероятно. И как ще се работи така? По-трудно, по-лесно? Винаги трябва да се правят компромиси. Аз мисля, че политиката е както в брака. За да има успехи, трябва да се правят компромиси. Но и от двете страни. Разбира се. Не само един да отстъпва до безкрайност. Така е. Ами добре. Вие за хубав диалог призовавате иначе. Всички предупреждават, че ще има и купени гласове. Вие притеснявате ли се от това? Както и на преди всеки вод, разбира се, че основно е тази темата, купуване на гласове. Разбира се, че се притесняваме. Ще се предприемат мерки, секциите да бъдат с наши представители, за да се спре манипулацията на купения вод. Може ли тя според вас да се спре, може би не може, но дали може да се ограничи поне до някакъв степен? Може да се контролира, да. Но дали ще бъде това масово използвано от партиите, понеже определят този местен вод като доста, как да кажа, точка, от която може да се съди за по-нататъчното развитие на партиите, на силите в парламента? Не мога да отговоря на този въпрос. Добре. Какво? Извинявай, че се прекъснах, но така не мога да не попитам госпожа Стефанова. Какво кара една млада жена да се впусне в политиката? Нали знаете, че през последните години младите хора не искат да се занимават с това? Знаете ли, напоследък много често виждам тъгата в очите на хората. Българина почти е станал като безпомощен. И считам, че все пак някой трябва да застане и да влезе в битката. Има ли покрай вас и други млади хора, които вие увличате или които така виждате, че имат стремеж като вашия да променят нещо? Все по-често в нашите структури постъпват млади лица, истински патриоти, които знаят българската история и наистина смятам, че това е бъдещето на България. Вие сте областен координатор на НФСБ в Шуменско. Кажете, имате ли ръст на симпатизанти, на нови членове? Как се развиват като цяло структурите? Тук сравнително млада партия сте. Ние сме млада партия, но много интензивно работим. Много структури имаме във всяко едно населено место. Дори утре предстои да учредим още една. Наистина, във всяка една община на територията на Шумен. Тези структури са примерно от по-младо поколение, средно поколение, по-възрастно поколение, но тенденцията последните месеци показва, че наистина повече се открояват младите. А на срещите, които правите, ето вие сама казвате, че непрекъснато се срещате с хората, какво те ви поставят като проблеми? Проблеми и ниските доходи, безработицата, социалния статус на българина. И доколко един кмет може да реши тези проблеми? Повярвайте, има начин. Има начин? Да. Сигурно вашите експерти са го показали. Разработили са един модел, който ще бъде ясен, дай Боже, ако са добри резултатите. На местните избори как ще бъдете представени в областта? Тоест, навсякъде ли ще имате кандидати за кметове, листи с общински съветници? Да, ще имаме кандидати за кметове в община Велики Преслав, община Нови Пазар. Съвсем скоро нашите кандидати ще бъдат представени с съответните листи.
А в другите 7 общини? В другите 7 общини нещата? Подкрепа евентуална и самостоятелни листи. Подкрепа за кого? Уточнено ли е? Не, към момента не. Защо? Понеже нямате структури, предполагам ли каква е причината да оставите Нови пазар, Каспичан, например, без собствени кандидати? Ние считаме, че можем да подкрепим по-силна личност като кандидат кмет, а да излезем самостоятелно с листа. А тук в Шумен какви са хората в листата ви? Като образование, като опит. Вашата оценка за тях като цяло, ако може да направите. Аз споменах, че хората са в специалисти в различни сфери. Икономика, лекар, юрист, социални дейности, учител. А трудно ли ви беше да съставите лист с такива разнородни професии, с специалисти от различни области? Трудно ли ги намерихте тези хора? Да. Наистина се оказа на практика, че трудно се намират млади хора, които желаят да се включат в битката за град Шумен, защото напоследък хората ги е страх да влизат в политиката. Страх ли ги е? Да. Според мен по-скоро са незаинтересовани, защото смятат, че нищо не може да се промени. Тоест отчаяни са, че нещо може да се реши чрез нормална политика. Аз мисля, че могат да се променят нещата, просто трябва да вярваме. Да вярваме в младото поколение, защото то е бъдещето на България, защото изтървем ли България, изтървали сме всичко. Така е, така е, но можещите, кадърните, образованите млади хора, за съжаление, повечето се реализират някъде другаде. Затова трябва да се опитаме да ги задържиме тук при нас, в нашия град. Да се опитаме. Вчера говорих с едно младо момиче, което е образовано, добре образовано и си търси работа като икономист. И навсякъде, където и предлагат местата, иначе с големи изисквания за работодателите, но навсякъде, където и предлагат местата, казва, че заплатите са около 400-450 лева. И тя, като една млада жена, си прави сметката, че изобщо не може да създава евентуално семейство и да гледа деца с такава заплата, така че и тя гледа вече с едно око на някъде другаде, или към София, или към чужбина. Как да накараме хората да разберат, че няма как да задържим младите хора само с лозунги, просто трябва да им осигурим добри доходи? Разбира се, че е така. За съжаление, наистина работната ръка в Шумен е много евтина. Ние трябва да привличаме инвеститори в града, за да може съответно те да осигурят по-високи работни заплати и повече ангажираност сред младото поколение. Това един кмет може ли да го направи? Защото сигурно всеки кмет и досегашните са имали желание да осигурят по-добър жизнен стандарт в града си, само че как да накараш нашия българския частник да увелича заплатите на работниците си, вместо да даде 5000 за спа хотел? Точно това казвам, че ако има нови инвеститори и влязат някакви свежи средства в общината, това може да стане. Как виждате Шумен като потенциал за привличане на нови инвеститори? Може ли това да го говорим на по-късен етап, по време на кампанията? Да, ние със сигурност ще продължим да си говорим и по време на кампанията. Добре, в заключение, бихте ли могли да формулирате така едно съвсем кратко и синтезирано обращение към хората, които сега ви гледат, просто да ги призовете защо да ви подкрепят вас? Изборите са време, в което всеки трябва да вземе едно решение. Едно правилно решение за нашия град. И смятате, че вие им предоставяте това правилно решение? Поне със сигурност е различно от големите и утвърдените до сега партии. Аз мисля, че ние носим промяната. Добре. Благодаря. Това беше Наталия Стефанова, кандидат за кмет на Шумен на Националния фронт за спасение на България.